Хайде да видим какво сме ни приготвили днес. Днес сме IVM Motor, здравейте. Volkswagen Tiguan, двойка бензин, 190 коня, 4Motion DSG. 2017 година, колата пълен Airline пакет с доста богат набор от екстри. Колата е внос от Швейцария в едно перфектно състояние. IQ LED фарове, Distronic, 360 вил камери, 19 джанта с буквално чисто нова зимна гума. Така, продължаваме. Колата има head-up, панорама. Отваряме вътре да показваме. Dyna аудиозвучителна система. Система за... Чакайте, че е малко прашна колата. Система за сляпа зона. Така, ето го тук управлението на head-up-а. Дигитален километраж с различни режими, различни вилове. Ванчето. Airline. Перфектно състояние без забележки. Салон. И той е перфектен. Пак Airline изпълнение, кожа с алкантара. Панорамата. Голямата навигация Discover 2 Pro. Режими на шофиране, понеже колата е 4Motion. Auto Hold система, самопаркиране. Keyless е колата. Имаме подгрев на седалките. Ви покажем отзад. В перфектно състояние. Масички, които също имат и къп холдърчета. Така, ето отзад е колата. Автоматичен багажник. И доста голям багажник, да ви кажа. Доста голям багажник, който за пътуване си събира доста неща. Колата между другото е имперфектен семейен автомобил. Така да видите хубаво цялата отвънка, без забележки никъде. Наистина колата е повече от перфектна. Айде отвътре още малко да поразгледаме. Я да видим. Светиче ключ, а не в колата. Добре. 360 камери. Перфектно. Сега, тук какво разполагаме? Различни режими на шофиране. Нормал, спорт, индивидуал, като всичко може да се конфигурира. Подгрев на седалките отпред. Така, тук нали показахме самопаркиране, старт-стоп системата. Дигиталния километраж. Следене на ленти също така има. Като колата има и пера за смяна на скорост и управлението на дистроника тук на волана. Перфектно състояние наистина. Цената на колата в момента е промоционална 17 500 лева. Евро, извинявам се, само ги бъркаме тия левове евро. Като може да се вземе на лизинг, на изплащане с кредит, може да се действаме с всичко. Ще ви очакваме за огледи.